Джордж! Просто наши 5 минут и все про это засор. Молите. Почему или? Джордж, налей дуй дай сам, это взял шоколадку. Ами нямаку, нямаку, нямаку. Ама, госпожа Уилли, а господин Уилли... Джордж! Вие, какво обичате? Честно казано, не знам. Ама ти защо се още се срокли? Защото подслушвах на вратата. Ами хайде да миличко, хайде да ни скъпа, хайде по-бързо, да хайде дех. Аз съм мъжът на Джейн. Джейн? Джейн Уортингтън. Кажете ли, госпожа Пижам, че няма от какво да се притеснява? Медения месец на сина и върви по конец! Вие, госпожа Уортингтън,